Извънредната епидемична обстановка е удължена за пореден път у нас и това едва ли е изненада за някого. Случва се в повечето европейски страни, очаквано беше да се направи и тук. Още повече, че у нас имаме относително малко вакцинирани, а идват и избори в началото на април. Удължаването на епидемичната обстановка всъщност е начинът да бъде изискано спазването на мерките срещу разпространението на COVID-19. Иначе те ще бъдат само препоръчителни, както често става по нашите географски ширини, няма да се спазват. Най-вече на пук, защото българите често сме скептични към добрата воля на властта и държавата, а пък и не е като последните години. Да не са ни давали повод тъкмо за такова отношение, но да направим един кратък исторически преглед през какво минахме преди да стигнем до поредния удължен срок на извънредната епидемична обстановка. Миналата година, при първата вълна на пандемията от коронавирус имаше извънредно положение, въведено от 13 март. Покрай това имаше и заповеди за забрана на работата на учебни заведения, детски градини, ясли, увеселителни, игрални зали, дискотеки, барове, ресторанти, заведения за бързо обслужване, питейни заведения, кафе, сладкарници и големи търговски центрове от типа МОЛ. Работеха обаче банковите и застрахователните офиси, хранителните магазини и аптеките. Имахме малко заразени и дълго време имаше области без заболели от коронавирус. Беше събранена разходката в парка и сядането на пейка там. Глобата беше 5000 лева. Спортуващите на открито бегач и колездачи не бяха пощадени. Можеше да се разхождаш с куче, но не и с дете, мъж, жена или някой друг свой роднина. Появи се вид, че ако имаш куче, може да го отдаваш под найем за разходка на съседите от целия блок. Други бяха с котки и можеха да ги разхождат само по двора. После науката установи, че решението е било основателно, понеже имаше констатирани случаи на котки преносители на коронавирус. Същото беше доказано недвусмислено и за норките, което обяснява защо служителите в фермите за норки се оказаха сред първите групи за вакцинация срещу COVID у нас. За разлика от стопаните на котки, които не бяха приоритизирани в списъците за вакциниране, навярно заради огромния им брой. После намалиха размера на глобата и разрешиха разходките на открито. Стова си да се отбележи, че в началото на пандемията, известно време, специалистите в Националния оперативен штаб спориха през медиите дали е потребно да се носят маски или не. Самата на здравна организация също не беше особено последователна по въпроса, затова и сигурно до днес има скептици, които не са убедени, че не само болните, но и тези, които са без симптоми, си струва да носят шал и маска. При първата вълна на пандемията председателят на Националния оперативен штаб генерал Венцислав Мотавчийски, главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев, премиерът Бойко Борисов и тогавашният здравен, настоящ финансов министър Кирил Ананиев изнесоха тежеста на това да информират обществото, да подберат мерките срещу разпространението на коронавируса и да мотивират хората да ги спазват. В голяма степен го направиха с много грешки, които можеха да бъдат избегнати, но статистиките и оценките като цяло са позитивни. При втората вълна на пандемия в Европа обаче, есента и зимата, картината беше друга. Заех начално място в класациите по смъртност, здравната система започна да изпитва трудности, заболеваемостта нарасна. По едно време 20-30% от изследваните даваха положителен резултат за COVID, което естествено наложи нов локдаун. И поредно удължаване на мерките на извънредната епидемична обстановка, която, ако бяха чели постмодерната ситуация на Франсуа Лиотар, овластените можеше да нарекат извънредна епидемична ситуация, но тази шега ще разме евентуално само хуманитаристите. На другите не има досмях, защото вече се знае, че след здравната криза идва економическата. И я усещаме, локдаунът води след себе си временно или окончателно спиране на бизнеси, загуба на обороти, загуба на работни места. Появява се и въпросът дали економическите последици не са по-страшни от здравните. В обществото се противопоставя животът и здравето на хляба, а по линия на мерките свободата на сигурността. Само, че верен отговор на въпроса за сравнение между ценности няма. Все едно е да питаш вярата или любовта е по-важна, дали мирът или щастието. Каквото и да отговориш, те сбръкаш и няма да си прав. От друга страна живеем в рационално общество, което разполага с огромен технически и инструментален капацитет. Едва ли е трудно за економистите и социолозите да анализират какво носят след себе си забраните за излизане на открито, освен до магазина или аптеката, създаването на контролно-пропускателни пунктове от първата вълна на пандемията, зелените коридори за пазаруване в магазините, затворените за известно време, отворени на ново и пак затворени и отворени при специфични условия, фитнес и галерии, театри и училища. Страхна е само, че в и на и обществото и експертите ще се окажат разделени. Едните ще протестират, че губим от мерките, а другите, че трябва да са по-строги, за да не изгубим още повече. Сигурно е само, че решението на уравнението включва заболеваемостта, болничните легла и здравните специалисти, безработицата, фалиралите фирми, брутния вътрешен продукт, вакцинираните, държавния бюджет, а може би и изборите.